насилие. Абе, порязаме корема. Човека ме докара до вкъщи, докато стигнаме. Вътре няма да видиш. Нещата са страшни. Господин Бенчев, този път много ви благодаря за возенето. Стигнахме на време. Дайте 20 да отдам за такси. Неговия броячек от тия скромните. Няма ви 20 стинки. Чакай. 50 ще дам. Благодаря, господин Калин Бенчев. Виждане. Между другото, радвам се, че все пак има и такива таксиметрови шофьори. Ама да ти кажа, и аз съм карала Subaru, ама само с задно да мога това да го правила. Слушай, по-добре не се пуска на това си. Много неудобно, няма седалка. Седиш върху едно твърдо и не е добре. Уважаеми дами и господа, готови ли сме за шоу? След като успях да пристигна толкова бързо и на време, уважаеми приятели, точните мигове на Тунинг Шоу 2014 година представя един филм на Тунинг БГ и най-добрите дрифтери. Искам да чуя вашите аплодисменти преди да стартираме, дами и господа! Уважаемата публика, там дето се е качила на рампата, моля ви се да ви няма зад заграждение. Рампата, ако ще да пострада, ама вие да сте цели. Благодаря ви за което. Знам, че ви развалих седянката, ама да знаете, че тия са тотално превъртели, жегата ги е напекла, ще са някакво. Нека филма започне! Ай, за пляскаме! Дами и господа, в ролите Ангел Харизанов плюс двете позорки горе на колите. Дами и господа, Сиси, още две невероятни дами, които най-вероятно излизат на пистата, за да почнат да се забавляват. Това е тяхното място за парти. Тунинг Шоу 2014 година. Но дали тяхното парти и селфи снимките ще останат така необезпокоени? Ще разберем само след малко. Един филм, дами и господа, както казах, на Тунинг БГ. И разбира се, Тунинг Шоу 2014 година с участието на най-красивите жени и най-красивите дрифтърки. Филма ще е малко няма, аз ще се опитам да пресъздам нещата, ама се гледате черно-бял филм, не се притеснете. В момента Лафа продължава. Раздават си цигарки, не знам дали са весели, обаче ще се кефат съвсем готино, мацките с момчетата, правят си селфи, изобщо ни тука. Обаче точно в този момент лошите патковци, момчетата с най-бързите мотори решават, че с моментите не ще бъдат случайни сърцата на дамите. А в този момент спокойствието на Гари Харизанов заедно с всички тия пацки е обезпокоена от тези точно в този момент си си казва, вижте ги са правите. Мис БМВ, която беше на втора подкласничка, почва да казва, ами какви са ви регалите, ви живеете, ви притеснявате.
Ние искаме спокойствие да си правим селфата. Къде е нашето момче? Дамите започват да се разкарайте се! Ние си падаме само по диджей! А? Гореш! Обаче нещата се затягат, виждате момчетата колко са находчиви. Те знаят как да спечелят женските сърца, но дали с техните номера това днеска ще стане? Защото Гея е човека, който знае Фейсбука от всякъде и продължава да си фейсва и да си прося тука, защото истински позиция за да го не става. Фейсбука е по-добър, нали? Но докога ли ще издържат мерките на Гея Харизанов? Неговото спокойствие не е безгранично. Опитва се и за Олимпията почти момичетата. Но дали това ще стане? Момичетата нещо не се впечатляват. Не могат да чуят своя. Момчетата май с моторите вече се отчаиват тотално. Момичетата грамни обръщат внимание. С съмтарите. Заедно с Калис Калионов. Както виждате. Ето си от този момент. Отлично! Къде се иска? Отлично! Отлично! Лошият ритър, дами и господа! Лошото момче!
Михаил Коцев, дами и господа, отлича русото творение и той изчезва. Явно на нея и допаднала цялата история и тя решава да остане с него. Силите на Калин да издържаха, той се предава! Полицията нещо правилно силова! Невероятните моменти, когато се опитахме да пресъздадем един испански сериал. Дамата в бяло, булката в бяло ли беше? Какво беше? Калин Стоянов в ролята на Хуанито. Видяхте Санчес в ролята изигра Михаил Коцев. Позорчето Гаспачо в ролята на Ангел Харизанов. Останалите дами, всичките са Хуанити. Дами и господа, аплодисменти за този невероятен дрим филм, който се опитахме да ви пресъздадеме. Довиждане и до нови срещи в следващия сериал. Нетко! Искаме ли стънт? Да! Обещаха да си изпращат гумите, ама не знам кой от двамата. Дайте да дадем още малко на стънталите възможност да покарат. Точно в този момент най-добрите зъби! Ицо Олимпия, дами и господа, испанеца! Oh
Сега, искам и изпадъци да дойде тук при мене, ще го направим по-отделно. Сега, аз знам, че вие двамата можете много неща, но искам по-отделно да покажете любимия си номер на най-вярната публика тук на Туник Шоу 2014. На Туник Шоу. Любимия номер. Най-любимия номер. Айде, изпанеца е първия. Аплодисменти за изпанеца. Момчета с много голям хъс и сърце да могат да покажат тези неща тук пред вас. Да ви върна, за да може отново да се насладиме на нашите приятели и то с най-бързите дрифт машини. Начало с Александър Язов Матрицата. След него Ивайло Алексов. Явор Алексов. Стефан Зашев. Стефан Църковарчи. На последно място Иван Милев. Бихте ли се наредили по средата? Ей, тия никой няма се научи да паркират както трябва. Това, слизите от колите. Слизите от колите. Алекс, ме гледай! Така, стиси!
Така, видя ли човек в плата, веднага го изважда, няма как. Ей, тук съжалявам, приятеля, ма трябва после да се поводиш. Да. Тия нагласени работи в бокс, аз вече не ги признам. Сега, всички три пилоти тук при мен. Саше, тук, извинявам се, че не може да повозим приятелката ти. Тя доста ще се вози от тук нататъка. Да знаеш. Може да ти я бъдеща булка. Така, момчета. Тръгвате с мене и искам всеки един от вас да си избере най-подходящия за него човек, човека, който най-много ще вика за него, човека, който най-много ще пляска и иска да се вози. Тръгваме от тук. Айде, всеки да си избере човек, да не кажете после маймуната предсака пак нещата. Всеки да си избере. Ако Явор ще си избере тук, Стефко. Ето там живете. Наско, айде ти. Да си избереш човека, видите какво трябва да водиш. Добре, стиги си. Всичко искам да е честно. Алекс, ти това няма си такова ли? Имаш! Ей, Алекс, другия път молите сложат какъв си багажник, бата хората да ги качиме по 5-6 на платформа. Така, вас като избрали си? Тук ли е? Сега, искам преди това да почнете да карате ти, приятел, здравей, как се казваш? Ти спечели там наградка, защото си мотофен, нали? На мотоспорт. Харесва ли ти Tuning Show 2014? Всичко ти допадна? Абсолютно. Най-вече момичетата, които умиха, нали? Аз знам си аз. Взели си нещата от Юрец? Чакай да видим тук. Чакай. Не давайте газ. Добър ден, мадам. Как се чувствате при нас? Превъзходно. Превъзходно. Ще дойдете ли до годината при нас? Много се радвам, че в момента Ванката Минев няма да ви вози на 2 гуми. А на 4. Аз продължавам натам с моя осведомителен бюлетин. Здрасти, врачет! Какво става? Как са нещата? Харесва ли ти на Tuning Show 2014? Перфектно е. Арчи ли е твой любим пилот? Да, как? Ти знаеш ли, Арчи, кой стана сега на първия кръг от дрифт шампионата? Кръг шампионата е ми... Слушай са, ако не ми говориш правилно, излизаш. Втори? Втори. А се правя, Ваня, ще дойдеш? Втори кръг от националния шампионат, да не забравиш. Арчи този път мога да стане втори. Ето тук при лицето Язов имаме негов спътник. Здрасти, приятелю! Кое най-много ти хареса от Tuning Show 2014 година? Всичко! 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 Стига, няма променяме нищо. Съгласен ли си? Шефката тук ли е? Няма е. Значи всичко. Кое най-много? Колите? Колите, кои коли? Жени. Ще си кажеш ти всичко. Да знаеш, че той е много по-дълго. Всичките ще ги разпитам. Здрасти, Иван. Малко ти е тясничко ли? Идеално ти е. Как се чувстваш на Tuning Show 2014? Страхотно, бе, бе. Добре, бе, него не е да ми каже нещо друго. Какво да го, няма думи човек да изрази. Добре, аз искам тебе да те питам, кое най-много ти хареса? Ами всичко. Но главно дрифт. Но главно дрифта. Шеф, не трябва пак да ме този дрифт другата година. Много ми харесват хората. Да вкараме нещо, бабички да танцуват такова, гора искаш. Искате ли да вкараме народна насока другата година вместо дрифт? Нали? Аз съм завода гума, а вие се кой сте? Това да пожелавам ти успех до година пак с нас. Да знаеш и то няма главен бушон в главата. Много трябва да знаеш тази работа. Здрасти, младеж! Ти си приготвил да снимаш. Да, през едно селфи с Явор Алексис, този страшен позион. От мирафиониката, знаеш ли тия? Тие са страшни фенове. Харесва ли ти шоуто? Много.
Кое е най-много? Нека да ви кажа нещо различно, освен думата всичко. Лифта. И сега се подмазваш според мен. Лъжиш ти. Имаме още един, двама, които не съм разпитал. Здрасти, приятелю. Как се казваш? Цветан е тук при... Стивчо Зашев. Приятелю, това знаеш, че е 4.4 мотор. Много е бърз. Сигурен ли си, че искаш да го направиш? Защото това ще кажеш на шефа, защото това е много скучно. Тунинг БГ да продължават и да се занимават с организиране на такива мероприятия. Просто много е това цялото шоу. Шефе, чули! Шефе! Стиляне! Чули ме, ние сме номер 1. И вас. Заповядай другото бъде. Чули ме! Тоста! Ще се ласкате? Сега ви направихте ли си вече? Защото много позиор, още не те е такова във Фейсбук, бе. Верно! Тя ли защо не е такова във Фейсбук, бе, приятели? Къде ти е телефон? Как се чувстваш тук? Не е малко страх. Много те е страх. Значи, Гене, ако не дадеш цялата така, ще те признавам. Да няма адреналин по седалката. Тя е тъмна, бе, няма съм видно. Спокойно. Ами, уважаеми приятели, освен и вас така, на клас да ви попитам, хареса ли ви Тунинг Шоу 2014? Значи, мислим и до година да се занимаваме с това, така ли? Бебе, кажете на шефа. Колко харесвате Тунинг Шоу 2014 година? Ето ми него сега, Кирче! Точно в момент да се върнем, защото тия мои да ни бастиси. Момчета! Знаете си работата, който не си е знае да прави каквото иска.
Надявам се да ви е харесал. Всички пилоти да слязат от колите. Искам да поканя пилотите, които преди малко направиха невероятно шоу, заедно с стънтерите, ако може. Стънтерите. Всички три пилоти, заедно с стънтерите. Ива тук при нас, Нетко, елай ти, приятелю. Нико, Ива. Васко къде е? Васко не го виждам. Да, без колите, разбира се. Те нека си седат, сега се канали. Васко! Заповядай, Ванката Минев. Нетко, елай ти, моля те. Всички момчета вътре от боса. Съберете се в средата. Има традиция на Туник шоу, тъй като на Туник шоу. Елате? Чакайте, да Сашия да му кажа. Без мотора, бе, приятели, стига там да си седи, няма да го кепи никой. Там го служи на стойка. Нетко, заповядай. Не. Добре ли ти беше? Господин Бенчев, вие участвахте в нещата. Заповядай. Заповядай. Дейно, все пак, рядко се вижда такава машина. 4x4 да движи толкова високо. Течо, какво стана? Течо. Ела, приятелю. Момчета, знаете, предичка. Аре, моля ми се, да не се разправяме. Жепката ти ще дойдеш? Леле. Толкова много труд хвърлихме. Всички ли са тук? Няма да пускам музиката, единствената, която днес няма да падне на колене, защото няма как да стане според мен. Това е шефката. Всички три пилоти на колене. Поклон пред най-шумната публика. Аре сега там. Да не ми карат да падат тези 20. Подредете. Язов. Значи това е експлоатация. Ще се оплачеш. Не мога. Айде. Той не е добре. И моля. Чакай и тук, че тук не съм отдал чест на тия приятели, които цял ден ни спрях. Благодаря ви! Най-добрите! И точно в този момент не мисля част от човека, аз го открихам, аз ти изчестиля. Ти трябва да кажеш нещо за финал. Благодаря ви, пичове и дами, че дойдохте. Направихме всичко възможно 2 дни, по 10 часа да ви забавляваме. Видяхте един от най-добрите модифицирани автомобили, видяхте един от най-добрите дрифт пилоти. Всичко, за което бяхме обещали, беше тук. Благодаря ви! Туник шоу 2014 година приключи. Свърши! Това беше! Всяко начало си има и своя край. Другия уикенд сме на Сапаре Албания, ще нашия там и целият екип, ще снимаме и ще караме, и ще кепиме, и се надяваме пак да сте с нас! Благодарим! Тя работи, тя е пусната и аз